Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, вашите знания и опит ще ви помогнат при изпълнението на служебните ви задължения. Вашите колеги са против промените, които имате намерение да осъществите, но днес ще се съгласят с вас. Телец, поднесете идеите си на вашите колеги, с които може да се срещнете на делови обяд или вечеря. В отлично настроение сте и ще се чувствате добре, опознавайки ги в друга светлина. Близнаци, срещнете се с началниците си, които искат да видят резултатите от поставените задачи. Ще направите грешка, ако без да се посъветвате, приемете предложение за промяна на работата си. Рак. На работното място не спорете с колегите си и се занимавайте само с рутинната си работа. Възможни са конфликти с началниците. Здравия разум ще ви помогне да ги предотвратите. Лъв. Може би това, което правите, не ви носи очаквано удовлетворение. Не поставяйте началото на нови задачи, ако не сте сигурни в себе си и не давайте пари назаем на хора, които не познавате. Дева. Ще спечелите добри пари, ако се занимавате с търговия, особено ако имате склад за продажба на едро. Ако не преценявате добре новите си делови познати, навлизащи устрано в живота ви, ще си причините неприятности, само защото сте проявили доверчивост. Везни. Анализирайте разговорите си и осъзнавайте грешките си от началото на месеца, защото трябва да ги отстраните своевременно. Пазете се от импулсивни решения и емоционални реакции, с които ще си навредите допълнително. Скорпион. Не взимайте прибързани и необмислени решения в този ден. Импулсивните постъпки ще отдалечат мига на успешно завършване на задачите на работното място. Стрелец. Ще ви донесат нова информация, чрез която да откриете нови възможности за професионална изява. Не е изключено да прекратите делови отношения с ваш партньор, с когото работите от години, но той вече е свързан и с вашите конкуренти. Козирог. Налага се да отстранявате щети, нанесени ви от неприятели. Защитете своите професионални интереси. Нямате причина да сте тактични и компромисни, след като ви вредят. Водолей. Денят е успешен, ако сте търпеливи и не предизвиквате конфликти с вашите колеги, въпреки че умишлено ви пречат да работите спокойно. Във ваша полза е да дадете всичко от себе си, за да получите истинското признание, което заслужавате на работното място. Риби. Деловата ви активност ще ви помогне за допълнителна финансова стабилност, ако не решите, че парите са ви достатъчни и не пропуснете сами добрите възможности за приходи. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.